това нищо не знае къде сте. Като го видя, той си говори пак за главния там къде сте. Той ще къде сте. И свирте Рико не държиш, ти трябва да държи в устата. Не знам, защо толкова ги виждам тези неща в себе. Защото пак е такова, защото само стигавам. Не съм нито лес. Днес бях това Нико, където се вица директ. Там се вика, вика па да не спиш? Не. Не, вика, те ще се обадят. Да. Аз бях в Дънтела там, да. Точно там среща Теленор има един офис там. Бързи клиенти. Теленор среща. Да, значи там е почнал някакъв. Хубаво е. Падне в една хубава школа, ще го направят машината. Той тук мога да направи, ама трябва да стигне. Един мач да свири на тия дето там и ще се откаже от съдището. Може тук да има такива разходи. Няма тук с различни хора. Хората са други, бе. Всекат нашите... По-добри са, това е вярно, ама. Айде. Ти трета минута вкараха ме. Пас, Наси, пас! Браво, Наско! Браво, бе! Само с кризма.
брат, е това седмина му дава топка. Е, сега тук никто може да му я даде, той го протна на другата страна. Кой е това? Той се кнава. Това момче нарда ли? Това момче ли сега просто е поизраснал малко и затова? Много ли? Стана тук, бе. Няма да си признаете ти. Аз видях, че е го. Някак само наши игра, бе. Как отсъждат аут? Това ще се постана тук, бе. Се хапа сигурно вътре. Такова. Много се далече от това. Ако имаш сила, може да му въртне на себе. Си играе отдясно, това трябва да бъде схемата. И така още там работа няма. Нали му е любимо? Виж, къде отидаха всички, гледай. Виж, трима останаха вътре, виж. Трима се метат на един, а он в страната остана сам. Добриков да си остане в дясно, да си играе, да ги скъса там по кривата. Няма нищо, това е така, е добре. Не бе, той не е проблем, няма. Те ще ги пусне после. Сега ще да бъде по-правилно така да играе. Кое? Как да играе? Георги от 2009 в средата на мястото на Тими, казвате сега. Тими там работа, той не се вижда Тими, не се усеща. Тимито си играе накрая, ето играе Добриков, а Добриков си играе отдясно. Тимито се губи там, зад нападателя Тимито не се. Или да играят 4-2-2, 4-4-2. Схемата нека си остане, просто момчетата трябваше да стане. Ама и той Добриков става за нападател. Десен нападател. Ама Десен е много добър, много бърз. Той е експлозивен. Десен нападател ще влиза постоянно. А така губи и Тимито в момента. Тимито се обезличава. Тимито все едно го няма. Губи много качество в футболисткото обаче. Тимито ако играят страна, пък където играе Добриков, съвсем много. Сен, какво прави там? Кажи където ще гледа от другата страна. Те не му дават, той си търси очите. Да. Браво, Никола. Първият тук, как завърши като е? Не знам. Где се? Само чукане напред.
Още бе. Браво, моето момче, браво. Браво. Бягай, Ники, бягай, бягай. Влизай. Не му е да. Карай бе, Никола. Митко бе, седи такова. Давай, ти бе. Насе, спокойно, спокойно, Насе, спокойно. Отвори бе, настрани. Танасе. Браво, Наско. Не бързай. Точа, гледай. Точа, момче. Браво. Аре гол. Да. Браво, гледайте, що тук направи. Гледайте, тук си нога. Павлов трябва да е там. На Павлов, ама това нещо. После няма право да му кажеш нещо. Чакай, да получи.
Горе нещо. Има явно тук път. Не бе, няма път. Няма. Просто е тук, виж, зъбите малко е наранило. Ето, виж го как изпъква. Да, аре, Асене, аре, гледам. Това само ти мръсна. Много неориентиран. Много неориентиран. Като играха с това. С Черночи вика, Янко, толкова гозен футбол. Не съм гледал на тия деца. Дърпа ги вика футбол 11. Те нямат шанс на този футбол 11. Те нямат сила изобщо да изнесат. Това се иска тук тичане, ще се сдухат тичане. Те нямат сила да тичат. Браво, Витаче! Не трябваше да спира, трябваше да... Всички са толкова и към няма. Сенчо, кичко не. Това ми кара като някакъв зила без хидравлика. Айде. Айде, контрата. Чема се развърти. На този матч има поне повече от 5 гола. Те вече са 4. Как се казва? Бурак. Бурак, ана тук, бе! Ана тъча, те какво ми се пръща от този зелно играе последен? Не, нямаш според мен. Бурак! Хайде, Бурак! Браво! Защо трябва да тръгнеш да мамиш? Защо трябва да тръгнеш да мамите веднага? Дай пазва, бе! Дай гошката. Това девятата обаче бързичко е. Ничко не му бяга. Свичка, Янко, няма. Катерии, кара. Ето се мича, като ги пиеше да пие, че
ще се изгубят тези. Няма да кажа също. Защото той е терен много голям за тях. Футбол 11 бата, това е футбол 11 толкова. Вече ги дадох за мен. Те няма да си да побягат това разстояние, това са 30 минути като пълни за тук няма как. Въпреки, че ние като на времето, времето такова, трябва да наше дебе, седем, така ние се света. Не, че сме били по-много от тях, никой ще има. То ние толкова не му държим. И ние се изморяме. Няма да се разберат. Това е голям терен. Това си е вече за мъже. Аха, сене. Аре, ей! Ярай! Тия подскачи като балерина, бе! Браво, бе. Хайде, Бурак! Сен... Стига е мушка между краката. Абе, изкарай го. Така беше миналия матч, като играхме с Георги, взима топка, давам, иска двойно толкова, не връща, вече не давам. Айде, дай сега. Това 14 най-хубаво играе. Как mà đây? Абсолютно. Много лесно от земята. Тоест това копване убива цялата тактика в шата. Къде? Айде се гледа сега. Аха. Бутай се. Айде, Тими, влизай! Деде го потърсила Асен Тоса. Дали ще вкара? А? Има шанс да я вкара там. Той има сила.
Какво? Май. Трябва ли предварително, не знам. Някъде имате си бяха зелените на линията, почти. То е нормално тук малко. То поне 10 засади даде. Сири, ето да зави, няма такова, не, айде няма, малко То на цял матч толкова почти засади има. Аре? пас. Защо трябваш да ма? Това не е лошо. Спряза, после да тича. Айде. Тук е само като... Не търси момчета. Той не търси, той няма кой да... Той не игра от тази страна, виж, не игра с него, аз така да вижте какъв матч. Не съм го гледал до сега, обаче... Той е губил човек, той не мога да да, защото... Доверие в него. Можеше да му откопне. Не, той е хубаво, защото там... Аз ако бях там, ще мога да пробвам да вървиш на него. Ти си по-голям са те. По-бързо мислиш са те, малко изкуственото им е... Це нормално. Чуеш, бетон бе. Жора почна да заграя. Колко им ще не върви бе, да. Терена е... Айде удар бе. Крилом. Не му е там място. Не.
Насе, пази се пред топката! Пред топката! Четири минути има. Как се веднага се посети друго? Тимурката трябваше да му иска. Алекс трябва да вкара сега. Алекс! Браво, Никола. Ало? Добре бе, гледаме този матч. Да. Играят, 3-2 водят. Първото по време още. Добре. Ай, мерси. Чао. Виждах, че имаш такъв ръс. Хайде, Стене, хайде, Тегинов, хайде! Влизай! Давай! Хайде, бе. Влизай навътре! Ако не го би гледа бялата задя. Бийте го, бе! Ей, какво правите, бе? Пас! Аре, бе, Стене, само буди се, бе! Оп, зелено, браво! Василю, браво! Мина! Оп! Браво! Заедничка го ще Чакай, ще е избита! Към средата! Айде, Гоше! Айде, бе! Да не пада, Насе, да не пада! Браво! Айде, спокойно, Бурак, спокойно! Айде, бе, защо мамите, бе? Обръщай ти ми! Гошо, виж, Гошо! Те сега дясно заключиха. Биго! Спокойно! Дишайте са, дишайте! Аре, сега излизаме! Излез! Асене, искай да я пропуснеш по тъча. Искай по тъча! Са, гледай, само на него фърля там. Айде са, бутай! Асене! Ей тук, бе, Асене, тук на тъча, бе, моето момче. Ники, влези по-напред, бе, Ники! Никола! Не, окей. Толкова.